Ами, добре дошли, приятели, в най-любимия ми град на света, който сега съм бил, а именно Буенос Айрес. Ето, най-накрая стигнах и нямам търпение да се разходя след 36 часа обиколки. Да, ще ви покажа после хостела ми. Сега точно излязох от него, след като прекарах около 8 часа седейки в него, тъй като се събудих, за да мога да си работя по тезата. Урокът е не дайте да учите, приятели. Но, да, просто това е най-уникалният град. Супер красиво е. Намирам се в един от хубавите квартали, Сан Телмо се казва. И да, сега ще се разходя малко, след това се връщам. Днес предполагам основно ще работя по тезата ми, както споменах, защото имам да пиша доста. Искам да я предам преди да отида в следващото място, но да, това е ситуацията, но въпреки това реших малко да се разходя все пак, за да видите. Не мога и аз да видя най-малкото този град, който така ми липсваше. И да, нямам търпение наистина да прекарам повече време утре, предполагам, да се разхождам. Какъв знак от съдбата. Първият ми клиент в последната ми работа, но да, нямам търпение да се разходя повече утре, но, както казах днеска, излязох само за да хапна набързо. Така ще взема нещо хубаво за хапване. Всъщност вечерта ще излизам, защото ще се виждам с познат на приятел. Един мотор имаше тук. Ще се виждам с познат на приятел. Съответно ще изляза по някакво време вечерта, но има време до тогава. Сега, както казах, излизам да хапна нещо набързо и след това се връщам в хостела, който ще ви покажа. И да, вижте тази готина сграда. Абе, просто е уникално. Просто е уникално. Супер приятно е. Ами това е за момента. Ще успеете ли се върна там да видя какво мога да си намеря за хапване. Питах хората в хостела, те им препоръчаха някакво място, което се намира там зад ъгъла, което всъщност било храна на тегло. Избираш си какво искаш да ядеш, плащаш само това колкото си взел. Така че ще видим дали е така или не е така. Но да, това е за момента и на фона на този знак там, който пише паре, спирам да снимам. Приятели, завърнах се. Бързичко взех си нещо за хапване, сега отивам в хостела да ви покажа как изглежда отвънка. Вижте, Сан Телмо просто е прекрасно. Това е хостела ми, за цветката ограда. Да, сега ще вляза вътре. Америка Дель Сур се казва. За момента нямам никакви оплаквания от него. Наистина прекрасно. Ще видим дали ще ми позволят да снимам вътре. Надявам се, че няма да имам проблем. Ще видим. Thank you. Окей, sorry. Така, хостела съм. Ето, тук. Тук е основната част. Има тук някакъв сленг, испански, по-скоро буеносайрески. Как може да видите, примерно ето. Фалджа фасо, фалджа пучо, en pedo morfar. Yo quiero morfar. Ahora, yo quiero morfar. Така, има една външна градинка, доста приятна и тази карта там. Моята стая по-нагоре ще я видим по-късно. Как сега ще хапна. Ето тук седях цяла сутрин и писах, сега ще хапна тук. Сега ще продължа да пиша и после ще изляза, както казах, но важното е... Да, ще така чуя се дали си взема кола, обаче просто погледнах колата и първата кола в магазина беше тази. Мисля, че няма по-ясен знак, че трябва да пия кола. Ами това е за момент, приятели. Мисля да ви оставам. Сега ще ви покажа какво съм си взел и тогава ще ви оставя. Ето го моето ядене. А именно пиле с рис. Тоест аз ще не си вземам пиле с рис, аз конкретно. С първото ми ядене в Аржентина. Няма как. Изглежда добре. Сега ще го пробваме. Та ще мисля да направим лайф тест пред вас. И аз го правя по-добре, но не е лошо.
Здравейте, приятели! Ще използвам съвсем късто време, което няма никой в стаята ми, за да ви покажа как изглежда хостела. Също мисля, че е готино. Както може да видите, много голямо огледало, смивка. Малко е странно, че всъщност това се намира в главната част на хостела, на стаята. Всеки от нас има по едно голямо шкафче. Аз съм номер 1. И вътре ми е голямата раница. Да, другите хора си имат други неща. Моето легло е горното, и долу, разбира се. В момента сме само 3 в стаята, това легло мисля, че е свободно. Някой ще се нанесе днес, не знам, но да, това е моето легло. Ето го днешният ми приятел, който писах 16-ти път теза. Все тая. Да, имам си там, както може да видите, как се казва, контакт. И това е. Рано леглото беше доста удобно. Вчера просто се проснах, като стигнах и заспах. И беше добре. Сега, тук е това, как се казва, душа, в който аз съм си забравил гъбата, която може би хубаво да я махна. Но така изглежда душа. Абсолютно окей според мен. И освен това, тоалетната, другата стая. Тоалетна. Да ви покажа нищо интересно. Да, не е нещо вау, но честно казвам според мен доста окей. И да, аз ще покажа и така съм тук, другата част от хостела, a.k.a. вънка. Така, това е вратата, 106 стая на хостел Америка дел Сур. Така, ето как изглежда хостела. Тук е всъщност рецепцията, ето там. И тук е общата част, където аз заседях цял ден ето там. Седях за да пиша. И аз това ви го покажа също долу. Да, нагоре изглежда последния начин. Ще видите 6 етажа, доста високо, ние сме на първия. И всъщност под този, това е нулевия етаж, под него на минус 1 има билярдна маса и PlayStation и още някаква друга такъв ентертеймент. Мисля, че няма да стигна там. Това е асансьора и столището. И това е хостел ми в Буенос Айрес. Сега още първи ден ми е тук, вече обмислям да направя промяна в плана и мисля да остана повече в Буенос Айрес, защото тук имам една мисия и мечта и това е пак да отида на футболен мач на Ривър Плейт. И в момента планите ми, съжаление, не пасват с програмата, така че ще опитам да ги променя, за което ще разбера по-рано, по-късно днес, надявам се да се получи. И така, това е дейт от мен, много в гледалото. Ще ви кажа какво ще стане. След малко отивам на вечеря, както споменах, с един познат на приятел. И ден 1 от моето приключение, или по-скоро ден 3, да го наричаме, ден 1 в Южна Америка, е на път да приключи. Почти написах тезата, така че имаме така да е пропозала, не е цялата теза, но имаме напредък, това е важното. Така че се надявам утре най-накрая да мога да се разходя. Да свърша някакви други неща, освен да седа в хостела, но това е положението. Това е за момента. Пожелавам ви довиждане и ще се видим утре.